Сена. Дай пак, повтори. Уважаеми шампиони, вече може да се обръщам така към вас до новия сезон. Имаме и две награди, които искаме да връчим от името на клуба. Първата е за голмайстор на Б регионална футболна група Център. Мартин Мечков. Втората индивидуална награда, играч на сезон 2022-2023, избран от читателите, феновете и всички бургазини, които гласуваха на сайта ми в technik.com, е Светослав Солов. Имаме още една специална награда от фен клуба на Нефтихимик. Тя е за един човек, който слезе от първа лига да помогне на Нефтихимик. Приканвам всички вас, колкото и големи да сме, да сме по-големи от клуба. И това е един партнер, който между другото е като вратар отбелязва и два гола в трансфера на Нефтихимик. Благодарим на всички присъстващи.